Здравейте от мен, аз съм Никол, днес е 16 март. На този ден през 1802 година е създадена Американската военна академия Уест Пойнт. През 1907 година е съставено 29-то правителство на България начело с Петър Гудев. 4 години по-късно, през 1911 година, Иван Гешов става министър-председател на България. През 1945 година британската авиация извършва масирана бомбардировка на германския град Вюрцбург. За 20 минути са разрушени 90% от сградите и загиват над 5000 жители. През 1963 година при изригване на вулкана Агунг на остров Бали в Индонезия загиват над 11 000 души. През 1995 година Норман Хагър става първият американски астронавт, стъпил на съветска орбитална станция. През 2001 година, съгласно статистиката във Великобритания, това е единственият ден между 1993 и 2002 година, в който не е регистрирано самоубийство. През 1751 година е роден четвъртият президент на САЩ Джеймс Мадисън. През 1868 година е роден руският писател Максим Горки. През 1922 година е родена българската партизанка Вела Пеева. През 1927 година е роден съветският космонавт Владимир Комаров. През 1953 година е роден американският активист за свободен софтуер Ричард Столман. През 1937 година е починала българската поетеса Мара Белчева. Днес е ден на астрономическите обсерватории. Това беше всичко от нас за днес. Ако сте харесали нашето шоу, не забравяйте да се абонирате за каналите ни в Blogbox и YouTube. Също така да харесате нашата Facebook страница. Ако сме пропуснали нещо, може да го оставите като коментар. Чао от мен!